населението, след като е било лекувано от бронхиолит. Доктора го прегледа и влезнахме в сестринската стая да му пише терапия. Вратата се отваря и бащата започва да обижда доктора с нецензурни думи. Изведнъж този като стрела. Такъв силен шамар му удари, че на доктора паднаха очилата зад леглото. За да не се нажежава обстановката, червеняшка взема детето и отива в съседна стая да проведе лечение, междувременно звъни на полицията. Боят обаче продължава. Чувам 2-3 много силни шамара и един гръм, трясък. Впоследствие разбирам, че този баща е изтеглил телефона на доктора от ръцете и го е треснал тук в коридор. Бащата заплашва, че ако не изпратят детето му в друга болница, ще хвърчат глави и изчезва. Едва в понеделник сутринта се явява в полицията. Търсим го на улица Съединение в Бяла Слатина, където живее. Близките му казват, че го няма и не могат да се свържат с него, но оправдават поведението му. Той видео плашил се, детето му бил много зле. Трябва ли да стига до бой, според? Не знам, нищо не мога да ти кажа, защото аз не бех там и не знам. Докато снимаме, се събира цялата махала. Появява се и бащата Бияч, 21-годишният Венцислав Атанасов. Обяснява, че е бил афектиран, защото според него детето му не било излекувано въпреки престоя в болницата. Какво кара да го преглеждам? Нали съм го преглеждал, не бой, ще му мине. Викам, дай ми направление за прегледа. Не може, аз го държа тук 10 дена, няма право, един месец да седи в болницата. Викам и как? Викам, да умре детето. И след това той почна там да ми вика, аз го ударих един шамар. А защо си му счупил GSM? Защото ме ядос. Откриваме в дома му бития лекар, доктор Иван Янакиев, 71 годишен, с над 40 години стаж като педиатър в Белослатинската болница. Удари ме най-напред от едната страна, то толкова силно, че имах чувството, че главата ще ми се откачи. Но това го понесах. След това втори път, като му удари по другата страна, тогава загубих съзнание, паднах на леглото. Според бащата, лекарят пръв му се заканил. Почва ми се репчи, ще ме би, иска да ме изфърли от прозорец. Как ще изфърля от прозорец? Вижда, че ти си млад и жизнен. Едва ли може да ти каже, че ще изхвърли през прозорец? Каза ми го. В болницата, която освен, че не изплаща с месеци заплатите на персонала си, не разполага и с охрана, всички са в шок. Може би родителите реагират на това, че детето е изписано ден и половина преди това. Но аз знам условията, при които там се отглеждат това дете и друго едно близко роднинско. 2 пъти от бърза помощ са ни докарвани тия деца, обгазени от някаква печка. В много тежко състояние. Аз съм отишъл, за да им помагам на тях и накрая да те оплюват и да те бият. И още един факт от ежедневието на хората с бели престилки в града. Преди дни ромска майка захвърлила новородената си дъщеря в детското отделение и повече не се върнала. Асия, която е само на 40 дни, ще бъде настанена в дом. Случаят с бития лекар се разследва. За тази сутрин от Бяла Слатина, Маргарита Стефанова.